Bogospotia bisendam, blagosloven gradivo ime gospodne. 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 Mučenik tvoj gospodi kalini, bo stradani svojem venec prijatne tleni od tebe, Boga našego. Imejaj, Bog, krepost tvoju, mučitele izloži, sokroši demonov nemoštnija, derezosti, togo molitvami spasi duši naša. Slava Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, i nine i prisno i vo veki vekov, amin. Devo preneporočnaja, Mati Hrista Boga, oružje projde tvojo presvetojo došo, nek da raspinajma videla si volejo Sina i Boga tvojego. Ego že blagoslovenaja moljašti ne prestaj, proštenije pregrešeni nam darovati. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост, изгоди беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе ничке се греших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми е ли мъдростта си. Бораси ми с Исоп и ще бъда чисто ми и ще бъда побял от смях. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изгоди всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отвърли от лицето си, Светия Твой дух, не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме отвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи, отвори устните ми. И устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал. Но към всесъжения не благоволиш. Жертва, Бог, е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш, стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение, въздигни стените и Иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Горняя, красная, достойно ни не наследовал еси. Христовою бозело любовью разжегся на огън калиниче, тем мужественно дерзнули си, и муже и нине предстоя, не престай моля о всех нас. В 29-ият ден на месец Июли празнуваме паметта на светия мъченик Калиник. По неговите молитви, Христе Боже, и по молитвите на светия свещено мъченик Висарион Смоленски, помилвай и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, поклоняем се Господеви. Поющи и превознося, ще вося веки. Сял ческая владико, премудрости от Твоею составил реси. Земли же паки отвернили си, яко живе ситно,
Vos lovanie, vodros imina voda besmerni, tensivo piemos pevajuste, blagoslovite dela gospodnja, neprestano gospoda. Veliči duša moja, Gospode, pozdravno se duh moj, Bože, spase moje, čestnejšoju, herovim i slavnejšoju, bez zdravljenija serafim, bez istlenija Boga slova ročuju, so što jo Bogorodicu tja veličaje. Jako prizrena smirenje rbi svoje ja, sebot nije ublažat mi ja vsi rodi. Čestnejšoju, herovim i slavnejšoju, bez zdravljenija serafim, bez istlenija Boga slova rođušoju, so što jo Bogorodicu tja veličaje. Jako сотворим невеличие сиони и свято имя Его и милост Его в роди родов, боящим ся Его, честнейшою, херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова роджою, со штою Богородицу тя величаем. Восприяти Израиля от рука своего, помянути милости, яко же глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшою, херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова рочую, я величаем, без семенное рождество Твое, Богородице чистая, Христа Бога нашего, песнями немощными величаем. Крест хранительция вселенния, крест красота церкви, крест царей держава, крест верних утверждение, крест ангелов слава и демонов язва. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. О, креста предстоящи тя, ме семено рочая, и рыдаюш ти вопияше, увизначайше чадо, како зашелеси от очио моею, како в мертвих мени усяеси. На Тебе слава подобава Господи Божи наши, на Тебе слава отдаваме на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава в висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Хвалим, благославим, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесни, Боже, Отче, Вседържителю, Господи, Сине, Единородни, Иисусе Христе и Святия Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземай върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземай върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш от дясно на Отца, помилуй ни. Защото само Ти си свят, само Ти си Господи Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин.
всеки день ще те благославим і ще прославим Твоєто ім'я вовеки і в век века. Господи, прибежище Сибіо нам от рода в рота свійко, Господи, помилуй ме і ісцели душа там, за що то се грешить пред Тебе, Господи, към Тебе прибягне. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото от Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които те познават, сподобени Господи през този ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отците ни и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, Твоята милост над нас, поред както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благо е си споведати ся, Господеви, и пети имени Твоемо вишни, возвещати за отра милост Твою, истинно Твою на всяко нощ. Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмъртни помилвай ни, свети Боже, свети и крепки, свети и безсмъртни помилвай ни, свети Боже, свети и крепки, свети и безсмъртни помилвай ни, слава на Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги, во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилвай ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконието ни, свети и посети и изцери немощите да ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги, и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщни ни хляб, дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Мълченик Твой, Господи, кали ни во страдани Своем венец прият нетленни от Тебе, Бога нашего. Имеяй во крепост Твою, мучителе ни изложи, сокроши демонов немощния дерзости, Того молитвами спаси.